Косово може да се превърне в успешна пазарна ниша за българските строителни фирми, докато бранша у нас все още не може да се възстанови от началото на кризата. В Прищина строителството е в апогея си. Българска компания вече строи новата съдебна палата на косовската столица. Строежът е сред най-мащабните проекти на най-новата балканска държава. Напукна кризата, строителните площадки в Прищина никнат една след друга. Градът се нуждае от всичко. От апартаменти за прииждащите в столицата косовари до административни сгради, които все още са кът за младата държава. Комплексът Нова Прищина ще събере цялата администрация в покрайнините на града, а началото на проекта е поверено на българска фирма. Между двете държави има прекрасни взаимоотношения на политическо ниво и аз вярвам, че възможността една от най-големите строителни фирми в България да реализира най-големия инфраструктурен инвестиционен проект, ще положи основата на едни взаимоотношения между двете държави, икономически, ще даде шанс на много български фирми да работят на този пазар. На обекта в Прищина работят и етнически горяни, които според някои изследователи имат далечни български корени. Радиме овде с мои хора, другари, приятели из Българска, 4 човека са. И как се разбирате? Екстра. Работа иде добро. Друштво, като да му оставят на вечер, излазнем малко на кафе, малко на бира, малко на... Комплексът Нова Прищина се финансира от Европейската комисия, като само проектът за съдебната палата надвишава 25 милиона евро. Тепърва ще се търсят подизпълнители за другите обекти, а косовското правителство показа, че българските фирми са добре дошли.